хора, сега да оценяваме храни. Например, салатата, не знам, с краставици и домати или краставици и марула, слагаме на трето място. Суши не съм пробвал, но това е сурова риба. Слагаме на най-къдното. Не знам това. Да кажем, че киви някакво. Кивито пето. Спагети. На второ място. Хамбургер. Второ място. Бурито не съм пробвал, но мисля, че е вкусно. Не, бляк. Това е бурито, това е нещо друго. Бурито е седмо място. Първо място. И хот-дог 8 място. Това беше за днес.